Добро утро! Между 10 и 15 градуса са температурите все още в повечето райони, в източна България и в котловините на места има намалена видимост. Днес отново ще се развиват купести и купесто-дъждовни облаци. Местата с краткотрайни валежи и грамотевици днес ще бъдат по-малко от вчера. Ще духа слаб вятър в източна България, предимно доумерен от север-северо-исток. Максималните температури днес ще бъдат между 22 и 27 и ще бъдат по-високи от вчерашните. И през следващите дни ще имаме и слънчеви часове, но все още ще се развиват купести и купесто-дъждовни облаци. Ще има места с краткотрайни валежи и с грамотевици. От сряда до петък ще бъде много топло, с температури след обед между 23 и 28 градуса. Тази сутрин продължава. Останете с нас!